Здравейте, аз съм Мила, на 35 години съм и от 11 години съм сляпа. Това се случи преди 11 години. Тогава разбрах, че съм загубила зрението си безвъзвратно. Един ден аз и моят колега пътувахме за работа. Оказа се, че сме катастрофирали. Нямам никакви спомени от инцидента, който сме преживяли. Въртяли сме се на шосето и след това се е наложило да ме вадят измежду седалките. 7 дни съм била в кома. Когато дойдох съзнание, първият въпрос беше защо съм в болница. Оказа се, че имам атрофия на очния нерв и че няма да мога да виждам. От 8 години не съм се срещала с човека, който караше колата и той не ме е търсил. Преди 3 години се оказа, че имам рак на гърдата. След операции, химиотерапия и лъчетерапия го преборих. Отношението на хората към мен понякога ме дразни. Нямам нужда от съжаление, от разбиране. В момента уча журналистика, завършвам и приложна лингвистика, втори курс с руски. Нож с братом. Война идет, слушайте и разговаривали. Заседание целый час. Живея в общежитието сама в стая, тъй като така е по-удобно за мен да мога да ходя на лекции и на изпити. В някои отношения съм ужасно суетна. Даже хората са заучували как се слага очна линия, как се слага молив на устата, как се гримира, как слага черво без грам да излезе от устната, разбираш ли? Обожавам динамиката и понякога страхотно се разтоварвам в дискотека, на купон с приятели, когато денса, защото обожавам да денса. Да предупредя всички, че когато тя започне да танцува, е добре да направят много място. Да си бил виждащ и да не виждаш както съм в момента, наистина е много трудно. Това, което наистина много бих искала, много искам пак да виждам. Да се разхождам сред природата и да виждам всичко, което ме заобикаля. Целият красив цветен свят наоколо. Интересно ми е да видя как хората в къщата и зрителите ще ми възприемат. Дали ще видят в мен човека или просто един сляп, който няма място там.